Здравейте, приятели, аз съм Алекс Белята и в днешното видео бих Банко LLL, който е много голям ютубър, наскоро завърна Brawl Stars и той правеше челендж в неговото видео. Аз играх най-рандом в нас. Срещнахме се, мислех, че е фейк Банко LLL, проверих го, реал е, после качи видео и се надявам да ме изкефи неговата реакция, защото рейдж квитна, почна да блъска, почна да ме обижда. Също така не забравяйте да се абонирате, да лайкнете, защото гоним 50 абоната, да, 50 абоната, за да пускам стримове и направо да продължаваме. То ни изкара, приключва всичко. За... ние реално тя игра смисъл, тя си мърдва, бро, аз не го мърдам, така че... Идеята е, че аз нямам право да го цъкам този бутон. Играта му прави каквото си иска, човече. Аз дори не знаех, че този гаджет така се ползва. Аз мислех, че на където гледам, вече разбрах, че гаджета може да се насочва. За първи път виждам гаджет, който може да се насочва от самия гаджет. Гледай го, бе, бате, гледай го, бе! Шели, ела, моля те, умолявам те, ела, Шели. Да, аз наистина имах предвид да дойдеш. Абе, тапир. Шели, моля те, бе, брат, моля те, бе! Моля те, бе! Защо, бе? Защо трябва да си такъв, бе? Ти трябва да си прост на галош. Ама прост на радиатор, бе. То на радиатор трябва да си прост, бе. За да не мога да осъзнаеш, че правиме чалендж. Аз ако видя, че някой очевидно прави нещо, което е ненормално, най-вероятно прави някакъв чалендж. И ако очевидно не ме застрашава и не ми биде, че нищо няма да му направи, ще му помогна даже да го спечели. Ама не, бате.